Айде. Готова ли си? Да. Айде. Готова ли? Айде, казвай така. Айде. Айде, дигни си главата, бе. Тя не може да изстанал нещо. Готова ли си? Да. Айде. Кажи. Стига сега, айде пак. Сега ти ли ще стискаш? Няма ще ме щупи врата. Преди ме стиска. Татвай да мами как прави лава. Чакай, не е готово още. Кой как прави? Не е готово. Хайде там, Ян. Хайде. Смивка. Дай да видя.